Флагманът HTC 10 вече е в магазините ни. Смартфонът е с амбиции да е най-добрият смартфон с Android в момента. Цената му е 860 лева в брой или 39,99 лева на месец с Intel Безкрай 3 пъти XL. HTC 10 е първият смартфон с оптична стабилизация на предната камера за кристални селфита и брилянтен 24-битов звук. От 1 юни предлагаме нов предплатен пакет Prima for Kids за 1 лев. С него има детски подарък, брандирана плажна топка или химикалка. В пакета има първоначално включени 500 минути към 5 номера от семейство и приятели, както и сума от 1 лев за разговори и SMS-и. За повече информация посетете нашия сайт. Конкурсът ни 4 градски ще търси най-добрите разказвачи на градски истории до 15 юни. В разказ, снимка или видео участниците трябва да уловят емоцията на своя град. Най-добрите 4-ма ще спечелят таблети Samsung Galaxy Tab S2. Ако искате да участвате, посетете нашия блог. Дойде време за седмичния ни въпрос. С кои модели смартфони се предлага новият предплатен пакет Prima for Kids? Отговаряйте правилно във Facebook, за да спечелите смартфона LG K8. Последвайте ни, за да научавате всички наши новини и оферти.